Здравейте, приятели! Още като купих тази Астра, първото, което забелязах е, че има разлика в тази врата и останалото купе. Тук очевидно нещо се е случвало и е пребоядисвана, дори лака е ужасен, меко казано. И не знам дали виждате, огледалото ни е оригинално, а също е сменено. Днес ще се опитам с шкурки 2000 и 2500 да я зашкуря и накрая с пасти да полирам цялата врата и да видим какъв ще бъде резултата. Заснето с камерата няма да се види много добре, но повярвайте ми, отблизо се вижда и наистина е отвратително. Така, както казах, ще използвам шкурки, водни шкурки 2000 и 2500, ще я зашкуря и накрая с паста. Паста 1 и паста 2. Ето така изглеждат. Ще направя финиш. Започвам с водна шкурка 2000. Лака на вратата придоби лек матов ефект. Това е нормално и по-зле всъщност не може да стане. Шкурка 2000 е много финна, приятели. Тя не може да повреди лака. Отстранява най-горният крехък слой с дръскотините. После с пастата става стъкло. Ще видим. Сега повтарям процедурата с шкурка 2500. Съм готов с шкуренето, идва ред на паста номер 1, с която правя машинно полиране. Тук е момента да отбележа, че не съм професионалист, а просто любител. Така че ако разваля вратата и стане по-зле от първоначалния лош вид, ще се обърна към професионален автобояджия.
Интересът. С визиона стои. Чакай малко. Съгнулся. Ну по-дурацкому смотришься, ну ладно. Чакай. Ну смотри, как ты смотришься. Ха-ха-ха. Ну и резултат лично на мен интересува, приятели. Получи си една идея по-добре. Даже две идеи по-добре.